Скъпи приятели, както виждате, и моето сърце е ранено, както сърцето на много други от вас, защото и аз като малък съм бил бит от мама и за да се съхраня съм изградил много механизми, които да ми помогнат да функционирам нормално, и сега искам да споделя част от тях с вас. Вероятно сте самотни, тъй като майма ви е отхвърляла, когато сте били малки. Затова аз имам своя лична приятелка, която се нарича Лили. Лили никога не възразява, винаги ми слушва и няма никаква опасност да ме набие. През повечето време я обичам. Втория начин, скъпи приятели, с който да се предпазите от това да не ви нападат други хора, тъй като че сте чувствителни, понеже и майката ви е нападала, е да използвате проста тенджера, която да държите на главата си и така, дори да ви ударят с чук и да ви ударят дори и още един път, вие ще останете абсолютно цели при себе си, защото вътре във вас, скъпи приятели, има нещо, което не могат да докоснат, но просто трябва да ползвате тенджера. Номер 3 е нещо, което се пише в книгите за самопомощ, е да правите вакуум, за да дойдат хубавите неща. Това не винаги работи, но нищо не ви коства да пробвате да направите вакуум в сърцето си. Опирате и опитвате да направите вакуум. Опитвате втори път. И когато нищо не помага, скъпи приятели, ви е необходим един прост леген с вода, в който да можете да поемате дълбоко въздух. Важно е да сте сами, никой да не ви пречи. Поемате дълбоко въздух, приятели, и си потапете главата. След около минута въздуха няма да ви стига, но не дейте да си махате главата, продължавайте да стоите. Просто продължавате. След още минута ще видите бяла светлина. Част от близките ви ще ви казват: Сачо, върни се, Сачо, върни се. Света има нужда от теб, върни се. Рано е все още. Рано е. Не се поддавайте на това. Те просто са загрижени за вас и искат вие да се върнете. Продължете още малко. Много ще искате да вдишате и да си изкарате главата, но не го правете. Продължете. След бялата светлина ще стигнете до дядо Господ, който стои на едно удобно кресло, и той ще ви казва, че сте важен, значим и че това, че си мислите, че света няма значение и че никой няма нужда от вас, е продукт на това, че мама ви е била и ви е затваряла в килера, когато сте били малки, и ви е държала без ток, интернет и телефон дни и часове наред. После си извадете главата и някак всичко ще стане по-ново. Трябва да изгубиш света, за да го намериш. Ще видите света по-шарен, по-хубав и наистина ще разберете, че има нужда от вас, приятели. Надявам се съвета да ви е бил помогнал. Абонирайте се за канала ми и ме последвайте в TikTok. До нови срещи!